Аре, пускай първо ножа. Ама виж го този грозния там. Аз знам какъв то. Това е Spring Pub. Какъв е? Spring Trap. Ще ходя го вия. Не можеш. Не, Бони. Пускай си първо нож. Не, Диди. Hello? Hello? Ой, чика! Верно ли, ако излезна... Некой ще ме джъмскерне директно. Готино ли? No. Добре. Направиш пак задната врата, ще дам Фреди. Обаче good to know. Ако задната врата ще активираш Фреди, смисъл няма те джунскерен, ще дойде. Задната врата ще активираш Фреди, смисъл няма те джунскерен, ще дойде. И ще стана по-трудно. Ох, ама ще става по-трудно. Ох. А натам е балкона, там не мога. Ах, Диди, бъдат, не искам. Не, Филипе. Чай, какво става тук? Чупим ти виарите. Yes, Мацо. Мацо. Педерас. Лъки. Не каза и котката, бе. И котката е тук. Мацо. Сритах Лъки, бе, нещастник. Каква коментация, бе, брат? Страх ме. Настран съм, да, не е приятно. Добре, тук сме в 5 нощи в Фреди. Взели сме си гейска сода. Празна е. Това тук нямах салфетка да си изтрием, ползвах листче. Фърли го. Некой ми го върна. Бони го няма. Бони го намерих. Ще се накъм. Добре, тия педали са тук. Единия, другия. Не мога. Къде? Добре, тук си, още си е, тук си. Дясно! Дясно! Това е Фреди! Фъзбер! Да, му няма никой му отвори чета. Купеле, чуй ми! Свердилапата да не е там. Не я намирам, но съм сигурен, че около мене майка и дева. Абе, всъщност, добре ще ако влезне. Мацо! Пи. Като всяко друго момиче. Като всяко друго момиче. То пидряс чак тука. Там не виждам никого. Чика е тука. Ясно или ляво? Има някакво чух стъпки. Майка ти! Слушай тия стъпки, брат. 32% съм Филипс! Фокси ще ми бяга. Този ми е ето тук в ето този коридор. Майката си е бал. Ой, отляво! Не. Ах ти. Ей! Подарък. Това Да. Ей! Време ли е? Ох, чакай малко първо. Не, Диди. Добре. Какво става? Не ме оставяш тук сам. Ще ме оставя тук сам. Копеле, какво става? Ей, маняка си тръгнала някъде.
Ето го. Фиката се опита да ме стресне, защото е нещастник. Филипа не мога да играя сега. Копале. Са заради тебе ме е страх, главата. Са нещо, ако изкочи. Диди? Диди? Диди е тука. Баси, аз тук спорих. Свърши пауъра. Идва някой. Откъде? Не знам. Ай! Гатито! Ама ще разбутам тебе, нещастник! Какво значи свърши тока? Но аз ти казал, отивам да го изсерем и се върнам страшно бързо. Не си ходил да го сереш. Ляво. Чика! Добре, махни се, бе! Виждам те! Добре, тръгна си. Кучка! Къде е Фокс? Няма го, отиде си. Топ е се тръгва, внимай да намреш където аз съм, почва ли врата? Гледай го само него. Ай. Няма. Видите, ще им чуеш стъпки. Това ти е най-важно. Чувам стъпки. Не знам откъде са. От Фокси са. Няма го. Да, то нещастник иде. Хело. Ах ти, Диди Блът. Колко процента и колко часа? 16%. Къде пише часовника? 4. Губим. Така, Фъсбер. Добре, чувам някои стъпки, не знам на кой са. Или просто е шизофренията вече се обажда. Добре, аре, тук ще отключиме. Това Фреди ли е? Не! Копеле, виждам го, страх ме е, да! Ще се бия, кучко. Да, ще го направя. Аз съм победил ли, бе? Йей! Изядох го! Изядох го, Филипе!